Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от City Skylines. И вижте кой най-накрая реши да се построи. Тея тук, които предишният епизод не искаха, вече забравих и какво бяха тия са офиси. Някой друга къща се построи, но са жадни и без ток горките. Затова да набързо да оправим този проблем. По възможно най-неефективния начин, защото така стоят нещата в Heavenville. Ако не ви харесва, стегате багажа и изчезвате. Ама не смеят, защото... Защото така. Това го свързвам тук и тук има остане на малко място, което никой не има пука. Така, ток. Как да им дадем ток на тия отайки? Не бе. Мога ли да... Е тук през пътя лекичко е така и... Е така, си получите ли тока? Най-накрая. Аре да е. Аха, получиха го. Нали? Байдете добрички. Добре. Сега искам да прекарам едно метро тук. Защото метро е найс. И след това ще се занимаваме точно след това чудо. Харбър, кораби и така нататък. Едно метро някъде по средата. Така. Да видим къде и как да го свържем. Тук направих една... Всъщност то ще е добре май. Да, добре си. Така че това ще го свържем ето тук. И ще сложим още една дупка за метрото. И ето тук, да кажем. Така. И ще ги свържем в един лек техничен кръг. Но това му трябва ток, сериозно. Да, ре, то има малко смисъл на метрото. Така. Как да му дотикам ток на това? Не знам. Ето. Доволен? Би ли спрял да мрънкаш? А? Спри, че паля булдозера. Добре. Да си знаеш. Някой искаше, предишният епизод, някой искаше да види таксите. Ето ги тях. 9%, 10, 12... Аре, това ще ги понамаля малко на 11. 10, 10, 13... Тей. И това са таксите. Ток войска, not enough customers. Yes, си гледа работа. Yes, си гледа работа. Сега. О, изоставена сграда. Голяма катастрофа ли надушва от моите уши? Надушва от моите уши. Найс, добър език. Устата ми днеска работи доста качествено. Сега. Какво трябва да правя? Ето това, с тия кораби. Значи, това е харбор, а това е карго харбор. Едното е за туристи, които да идват и да си отиват от моя град, а другото е за материали и други глупости. И двете ще ги поставим някъде. Не знам това какво работи. Това тук... Аха. Предполагам, че трябва да е някъде на океана поставено. Видях зелено. Ама не искам да е на индустрията. Туристите да ходят в индустрията. Тук ще го ставим. Тук пък до това. Не. Тук ще иска ток. Их, значи... Аре, тук ще го оставим. В средата. Така. Ето видим как изглежда. Трябва да свържем пътя. Готино. Ето, почна са ток, вода, храна, гладни сме, жадни сме. Набава ви фърчилото, човек не може да ви угоди. Не искам да слагам тия гадости. Добре, ще прекараме една токова жица.
леко технична. Защо? Просто... Ей, тей. Аха. Готово. И вода, откъде може да вземе, то... Ех, не го виждам, къде е? Аха, ето го. Ето от тук. Тей, горе-долу ще свърши работа. Коли нещо има, я сега ще стоят ли хора? И да се гмурнем. Изглежда готино. Аз бих дошъл да се повоза на кораб. Що пак не? Я, вътре има ли нещо? Уу. Ха. Добре. А другото нещо... Моля, това защо е така? Другото нещо е шумно. Което ми подсказва, че мястото му е ето тук някъде. Да кажем ето тук, може ли да го сложа? Аре, дай ми да го сложа, де. Ха! Видях зелено. Видях го, бе. Казвам ти, че го видях. Аха, ето го. Ама тук не става ли? Аре, де! А, ето го! Да. Перфектно. У, тия са щастливи. Бре, ако знаех по-рано, щях да го направя. Офи, това трябва да се свържа. Апгрейди, чинг. Ау. Явно съм направил нещо готино. И това точно тук с кръстоището се свързва. И тиска вода. Добре. Ето ти. Опа. Ето ти вода. Вау! Апгрейдват се яко, явно много ми хареса това. Каквото и да е. Искам да видя кораб. Някой да я докара кораб. Хайде кораб. Опа. Кораб! Докарайте кораб, бе! Готино е. Яко апгрейди. Чанг. Клинг. Мана е. Яко. Сега... Къде да построим малко офиси? Защото ми се струва, че искат офиси тези отайчици. Те са отайчици, но са моите отайки. Аз ти ги харесвам. Точно за това. Да кажем, че това ще го... Насам... Е, не. Не така. Ей, значи този парк, който го... Няма. Виждане. Този парк там, който го е сложил... Не. Права линия, ако може. Горе да убива. Така, да върнем парка. Този. Що пак, не? Ето тук. Тук. И тук. Ха, найс. Сега, да сложим малко офиси. Тей. Тей. Бре. Ама какви ги върша? Опа, чакай, тук да пусна това. Така. Това стана малко гадно. Добре. За сега бива. Тук ще слагам дървета и ще си имат бучимиши в задната градина. Тия дето ход на работа да работят в офисите. Получават бучимиши в градината. Ето ги. И бучимишите пристигат. Брррррт. Ето. Заповядайте, няма нужда да ми благодарите. Бучимиш за всички. Те защо мръкат?
Да не мрънкате. Че... Но знаете колко съм бут. Някой беше предложил да направя отделен район за небостъргачите, като този. Което е хубава идея, защото сега стои малко като някакъв... не знам, нещо стърчащо насред нищото. Но проблемът е, че нямам други небостъргачи за слагане. Или имам. Това не съм го виждал с никога. Skyscraper. Хо-хо! Кога съм го отключил, той чудо? Тук има разни работи за отключване. Requires. Construct All City Service Buildings. Ама аз ги... Това не мога да го разбера. Имам всички, нали... неща. Не, всъщност ги нямам. Добре. Да. Не, мерси. Така, нещо се построи ли тук някой ден? Ето да построя се я. Горе-долу съм оцелил и Бучимиша къде да бъде. Може още малко да... Ето и за... Да си има просто... Може маймунки да се разведат. Още няма никакъв кораб. Паре ли някакъв кораб, няма ли да дойде? Тука... И тука нищо. Все някога. Така. Добре. Тук как вървят нещата? Имаме вече големи блокове. Чакай, това не са блокове. Блокове са, да. Едно паркче. Искате ли едно паркче? Искат, да. Къде може да ви сложа едно паркче? Как ми се иска тук да отточа да го сложа, ама... Ето ви едно паркченце. Хареса ви, нали? Ето ви още едно паркче. Нямат си много неща, ще им сложим... Аре, една от тия книги, че не съм слагал до сега такава доста време. Както ми смукаха паричките, е така по средата. Пожарна, доста зле. Айде от мен да мине една пожарна, примерно от среща на клиниката. Харесвам. И полиция, айде полицията ще бъде малко, защото бедняха и тия са от тайки, не заслужат толкова. Училище. Ето ви едно училище. Колко ще го ползват семията? Хорете на училище, кои са хори? Не, сигурно са училището е важно. Училището е много важно. Университет. Аре, чак пак толкова зум няма да стават. Ченг-ченг-ченг! Тук имаме празно място, което не знам с какво запълна. С малко къщи, що пак не. Около училището точно. Тая гадна линия не мога ли да я разкарам? Мога да. Чао, чао, противно нещо. Тей, да си знаете. Аре и тука. Добре. Very nice. Тук няма слагам къщи. И да видим. Ако сложа някакви пътеки тук, какво ще стане? Да тестваме, примерно, една пътека. Какво? Така. Ама защо бе? Добре, това работи така. Това е готино така да ги очертя. Я е тук. Окей. Да си обикарят между блоковете. Примерно, това тук е училището, нали? Ето ви една пътека на къде.
насам. И насам. Знам, че това взима от място на къщата, има семета. Изглежда готино. То парк тук така или иначе нищо няма се построи, така че... Една пътека. И още една. Ха. А тук какво е? Що нищо няма? Скоро може и да има. Добре. Добре. Тие защо постоянно мрънкат? Нямаме клиенти, нямаме клиенти, на баба ти фарчилото. Добре, сега ще им дам клиенти. Тук няма много къщи, затова така се оплакват. Ето. Къщи за всички, който иска да живее, който не му се живее, се самоубива, се мета. Ме закачате. Добре. Букулка? Букулка? Искаш да се убием, а? Там има едно такова за букулка. Още едно, къде може да турнем? Ето тук. Не, то няма смисъл. Че си бъде добре. Уау. Тук има някаква криза. Защо? Not enough. Уау. Чакай бе. Как така бе? Ясно. Мисля, че направихме хората в нашия град прекалено умни и вече не искат да работят тук в мизерията. Индустриалната зона, всички искат да ходят в офисите. Не знам дали беше хубава и добра идея. Ще видим. Искам да видя кораб. Ама няма. Ами това ще е за епизода. Надявах се да видим кораб, но... Какво да се прави? Чакай, какъв ти е проблема пък и на тебе, бе? Букук. Всичко си е... Добре, това не е много. Добре, трябва да поставим като за финал, да поставим малко букучийски работи. Ето тук едно. Точно до това ли? Не. Да. Ето там едно. Да се дигна малко това чудо. Не искам тук да слагам, защото това е гадно. Никой не го харесва. Е тук едно. Така по... по-навън от града. Това няма да има ток. Оф. Ток, вода. Вода има, ама ток няма. Аре, едно. Едно такова. Добре, още. Вдигна се малко, но още няма да е никак зле. О, тук съм прекъснал нещо, паника. Чакай, стой. Упс. И, съжалявам. Ете, така, т.е. И още едно искам да сложа, ама къде да го сложа? Тук има сумата му и такива. Тук горе нямаме. Ето ви и на вас. Имат сток, тия малко тук ще страдат, защото са баш до букулчийските камиони, ама... Сега, живота е гаден. Не може пък всичко да им е перфектно. Сега как е? Сега е по-добре. Добре. Няма с клипа ви е харесал. Ако е така, може да харесате клипа, да ставите лайк и да се абонирате, ако още не сте. Благодаря, че гледате и довиждане. Намерих кораб. Имаме кораб. Точно като щях да затворя играта и се обърнах и той беше ето там. Ето го и него. Не можах да го фана в действие, ама ако го пусна ще избяга за това, ще му се кефим така. Я, има ли някой вътре? И кого? Кухия. Както да е, този път наистина, айде, чао!